Да, видяхме и предизборния каш днес. Няма как в официална кампания сме, уважаеми зрители. Този каш ще го виждате преди всеки един политологичен анализ, преди всеки един политически разговор. Това е положението. Днес на политическия терен ще стъпим заедно с доцент Александър Христов, пиар-експерт и журналиста Мира Баджева. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Радвам се да ви видя. С усмивка широко влизам в този разговор, защото се смяхме с вас преди да влезем в ефир, че темата на разговор за какво ще си говорим сега всъщност. Има ли вече за какво да си говорим в контекста на предизборната кампания? Как ви изглежда тя в, бих могла да кажа, самия и старт, защото на практика днес е 15 май, от 10 май в полунощ започна официалната кампания, т.е. 5 дни по-късно. Каква равносметка можем да направим или никаква? Аз никаква не мога да направя, защото първо имам чувство, че ние непрекъснато сме в предизборна кампания. Т.е. тези официални 5 дни по нищо не се различават особено. От предишните даже, неофициални месеци. Точно така. Даже всъщност аз бележа една така нали, проносирана скука в тези 5 дни, за разлика от предишните, които бяха много по... с повече съспенсии, с повече напрежение в събитията. А освен това, това, което... Но, ще се върна малко по-късно, просто само го маркирам. Всъщност най-интересният политически дебат, който в момента се води, е свързан с София. Той изглежда, че няма нищо общо, но според мен има много общо с... Организацията на движението. Точно така. Именно това имам предвид, защото там наблюдаваме едни бивши съюзници или бивши избиратели, защото една голяма част от хората, които в момента недоволстват, са избиратели на продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, и сега в момента са крайно разочаровани. Виждаме кметове, които са техни, които излизат на нож и така нататък. Тоест, това е също част от политическия дебат, според мен. И то много интересен като развитие. Доцент Христов? Не го казахме, предизборната кампания не е спирала от месеци или години насам. Имам предвид на политическите сили и политическите лидери са в режим на предизборна кампания, макар и формално да не са. И поне стана въпрос за какво ще си говорим, да има за какво да си говорим на 10 юни. Би било прекрасно. Иначе първите сигнали са в съответствие с очакванията. Стандартни акции, комуникационни действия, дебати, почват, появяват се различни рекламни материали. Най-вероятно... Защо са стандартни? Първо, защото има умора във всички партии. Това е категорично. Умора от постоянни избори, умора в щабовете. Това се вижда от една страна и от друга страна се споделя от хора, които работят по такива кампании. Има и умора в политиците, естествено. То не може да се караш 3 години и да не се измориш. Но пък ми се струва, че част от кампанията може би ще мине и през някакви атаки, които ще започнат на по-късен етап. Атаки в смисъл на компромати и такава мръсна кампания. Да придобие кампанията мръсен образ? Точно или? Така. С идеята, естествено, че това е предположение и няма към момента да бъде потвърдено. Защо? Поради две причини. Защото първо такива неща се случват вече много години. Нали, тук се извади нещо от всички ръкава, страни. От ръкава, което се пази за последния момент. Дори и това да е свързано с някакъв документ от една страна, от друга страна, дали да е просто хвърлено в ефира като някаква вербална бомба, която да живее след това известно време, някакво твърдение. От друга страна, освен умората в политиците и в политическите сили, има и умора в избирателя. А умората в избирателя се проявява как хибернация, заспиват. Тоест, те трябва да бъдат разбудени. И в този смисъл би било блестящо, ако видим, а ние ще видим, и кампании, които да насърчат избирателната активност с цялата условност на това нещо, защото кампаниите са прекрасно нещо, но най-добре те да се случват преди избори, а не в предизборна кампания. Тези за насърчаване на избирателната активност. Давам си сметка, че следващия ми въпрос ще е в така сферата на големите клишета като въпроси, но понеже всички говорят специалисти за това как трябва да се видят състезания, съревнования, сблъсъци на политики, а не на политическо говорене, клишета и слогани от предизборната сергия, очаквате ли да видите този път в тази кампания на политики, не на компромати, които допускаме, че са някъде там в ръкавите на някои политици, които ще бъдат извадени? Аз допускам такова нещо да се случи само у новите играчи. Например, имаме нов субект, който е ляво,
по-различно ляво, защото не е обичайното БСП. Имам предвид около Ваня Григорова и Майя Манолова, този политически субект, който се оформи. И там ще има повече идеологии, повече политики, които ще се предлагат. Те просто, как така се каже, са бременни с това. Тоест, това е, те затова излизат на терена, именно защото са силни в нещо, което липсва на политическия терен. Говоренето за работещия човек, за социални активности, които липсват и които са забравени, според говоря вече, влизам в тяхната риторика. И това е нещо, което може да събуди интерес у хората, които смятат, че това до този момент е липсвало на политическата сергия. Другите, които до сега бяха, управляваха и бяха в сглобката, те няма много какво да кажат по отношение на политиките. Всъщност, просто защото битка, ние ги гледахме как я упражнява тая политика. Тяхната битка, коя е сблъсъка чисто на партийно ниво на 2-3 или повече формации една срещу друга, чисто политическия сблъсък, а не политиките, защото те вече са познати и прокламирани, или така ли да разбирам? Защото, например, риториката на ППДБ беше съвсем различна на предишната кампания, която не беше толкова отдавна. И тя беше анти-ГЕРБ и анти-ДПС изцяло. Изведнъж 9 месеца това беше напълно забравено и сега отново се опитват да възкресат тази риторика, вече в малко модифицирана смисъл ГЕРБ е приемлив, а ДПС не е приемливо, или ПСК е приемлив, не е приемлив, Борисов е приемлив. Но това вече не събужда същите настроения и същото приемане, както беше преди това, защото хората се разочароваха именно тази непоследователност, която показаха ППДБ. Това е едната страна. От другата страна са ГЕРБ, които се опитват да възкресат пък своето по-старо говорене, което беше, ето, ние сме стабилни, ние знаем как се управлява, ние искаме повече власт, за да можем да ви покажем, че можем да върнем нещата и да управляваме по-добре. И това е техния рефрен, нека така да го кажа. ДПС също си имат свой рефрен, който е: ние в момента се опитваме да разширим влиянието си, отваряме се към българи, още повече, имаме българин лидер. Това е тяхното говорене. Тоест, имаме някакви нови неща. Колеги, спрете само микрофон на доцент Христов, за да се изкаша спокойно, да не се мъчи да пие водица. И ние ще си продължим после. С една дума, има нова риторика, но тя е много, много малко се различава по отношение на политиките, за което вие питахте. Тя е по-скоро в сферата на приказките. Добре, Христо, всичко наред ли е вече? Като говорим за такива неща, и се забавя. Добре, през вашата експертиза, между другото нещо любопитно, което след малко ще обсъждаме с следващите ми гости, е инструментът WhoTargets, който позволява да проследим кои политически партии ползват данните ни, за да ни подават определено съдържание в социалните мрежи. Колко ключов инструмент са за политиците социалните мрежи в тази кампания? А те са ключов от доста време насам. Стават все по-ключов. Да. Има някои от политическите сили, боравят доста добре с тях, така че ще видим все повече и повече усъвършенствани послания и начини за достигане до аудиторията. Обаче, всички инструменти от този тип, проследявания, таргетиране, хутаргет и така нататък, работят върху това посланието да достигне до аудиторията, до гласоподавателите, да достигне, а не какво да бъде то. Така че това са едни прекрасни инструменти, които са абсолютно безсилни, без съдържание. Какво като достигне някакво послание до хора, които така или иначе са решили по някаква причина да не гласуват за въобще или да не гласуват за някои от политическите сили, защото имат друга идеология, защото поддържат друга идеология. И тук това е абсолютно вярно, за което стана въпрос преди малко. Имаме тези леви формации, те са с идеология. Имаме Синя България, те са с идеология. Да, точно така забравих да спомена. Да. Тя е много важна също като алтернатива. Тези, които са първите три или първите четири, при тях идеология на практика отсъства. Поредица причини. Първо, защото едната от тях е изначално позиционирана в центъра. Второ, защото другата от тях, тя е сглобка от различни по състав идеологически елементи. Ляво, дясно, едните излязоха там, така че малко по-лесно от гледна точка на идеология. Така че идеология априори не могат да поддържат. Има едно такова говорене, свързано с корупция, антикорупция, разбира се, съдебна реформа и така нататък. Но това са решения, не идеология. Прекрасни неща, но пак.
Значи, може би няма да видим. Би било прекрасно да видим такива неща. Между другото, много пъти сме говорили, това не е чисто български феномен. Виждаме по цял свят кампаниите отдалечават се от идеологиите дясно-ляво. Сега то напоследък много се говори, няма ляво, няма дясно. Няма такова нещо. То е като има дъжд, няма дъжд. Има слънце, няма слънце. То или си ляв, или си десен. То не може да го отречеш това нещо. След изборите ще има ли според вас възможност за някаква конфигурация? Всъщност това е големия въпрос, който трудно ще намерим отговори днес, разбира се, преди да видим резултатите. Но в рамките на тази кампания до финала и ще имаме ли поне като избиратели предвидимост, кой с кого би могъл да се конфигурира в един редовен кабинет? Аз мисля, че няма да... Това е такава... И ще се усмели ли всъщност някоя формация да го артикулира директно? Първо, според мен партиите правят грешката и партийните лидери да предварително да казват неща, които няма да изпълнят. Обикновено е в негативната конотация. Точно така. Ние никога няма да се съюзим с Еди кой си. И след това са в набрано лозе, когато се видят резултатите и се види, че без Еди кой си просто няма как да стане, например, правителство или мнозинство стабилно в парламента и така нататък. Това е голям капан и аз като гледам, те не се учат от своите грешки. Това 100 пъти се е случвало и най-тъпото нещо, според мен, за един политик е да много пъти да е повтарял едно и също нещо и накрая след изборите да каже точно обратното. Това веднага утре по репутацията носи до имиджови щети, води със себе си и така нататък. Другото нещо, което те някакси не се научават е тази мяра, този особен баланс, който това е политиката и танц, нали, в който да не стига до ръба на пропаста, където тикат и избирателите си, т.е. до необратими изречения да се, и твърдения да се изказват и след това пак да се чуят как да излезнат от тях и как да вземат завоя. Това се случва, защото аз знам много добре защо го правят, защото те през цялото време тези политици и партийни лидери, които наблюдаваме в момента на терена, говорят само единствено на твърдия си избирател, на твърдото ядро. За тях периферия не съществува, а те. Това е голяма грешка, защото всъщност по-голямата част от българския избирател се намира именно в тази аморфна този аморфен център и се чуди къде да отиде и за кого да гласува и точно заради това отказва да гласува. Всъщност причината за негласуването в България в последните години е именно това, че никой не говори на тези избиратели по средата. Никой не им не намира тези, не артикулират тези за да стигне до тях, послания, да, за да стигне до тях. И това е голям проблем на политиците после. Как следват те само с твърдите, ще взимат които и да било решение. Доцент, нещо Христо? Повече, те не говорят на другите, на избирателите на другите политици. Точно така, което също още е важно. Повече. Защото да, много често водим разговори, ма те са националисти, ма те са кофти хорите. Не, това не са... с тях трябва да бъде говорено. Те не трябва да бъдат мразени, с тях трябва да бъде говорено. Те трябва да бъдат привлечени за идеята. Защо, може би, възниква въпроса защо така се случва? Защото е най-лесно. Защото е най-лесно и защото е най-сигурно. И защото понякога се опитват да не говорят на другите, да разреждат говоренето, за да не загубят тези, които така или иначе им. Да, защо? И към момента виждаме, да, наистина, говорене на ядрата. Към ядрата. Защото това, посланията така са много изчистени, просто искам да продължа. Да. Черно-бели, няма никакви нюанси, но именно в нюансите в крайна сметка е тънкото. Там се показва, оттам личи дали си добър политик или не в формулирането и на послания, и на политики. В този смисъл очаквате ли повишаване на избирателната активност? Нещо, което да накара хората, онези дори... Малко над 4% бяха, ако не се лъжа, не подкрепям никого, които отидоха, гласуваха, но за не подкрепям никого. Това си беше цяла парламентарна група на последните избори, ако не се лъжа. Хора могат ли да излязат оттам и да отидат като гласове в някоя партия? Към момента от тази гледна точка трябва да има някакво чудо небесно, за да се вдигне кой знае колко съществува избирателната активност. Първо заради умората, за която стана въпрос. Второ заради високата степен на обществено напрежение. Наистина, някакво чудо трябва да стане, за да скочи избирателната активност с много. Мира? Аз мисля, че много от хората първо не срещат това, което търсят на партийната сергия и заради това отказват. Това е вид протест. Аз уважавам. Знам, че нали, е модерно и някакси това е правилното. Да се казва, трябва да се гласува. Само, че аз разбирам и уважавам и това право на отказ от гласуване, защото то също е
волеизявление. То също е избор. Просто хората по този начин казват, нищо не ми харесва. Верно, отказват се от, така се каже, от участие в политическия живот по този начин, макар и в частта му само с даването на глас. Но бидейки маса, ние, т.е. голямо количество от хора, които са такива, ние ето постоянно се занимаваме с това. Защо тези хора си остават по къщите, защо не упражняват правото си на глас и така нататък. Второто нещо, което също мисля, е, че няма достатъчно политически субекти. Самия факт, че сега в момента се опитва нещо да се случва в лявото, е добро само по себе си, просто защото БСП очевидно губи, това е експоненциално се вижда, как на всеки един от изборите до сега, а все по-малко и по-малко гласуват за тази партия. Това означава, че някакви хора, които имат леви убеждения, си остават вкъщи. И е добре да има и някакъв техен изразител, нали, на техните възгледи, на това, което смята, че трябва да се случва с България. И освен това, за да продължам, доцент Христов, тезата, която много ми хареса, за говоренето на опонента също и на хората, които избират опонентите, ами ние всички сме българи. Те всички са българи. Значи ти няма да решаваш само проблемите, когато дойдеш на власт и направиш правителство само на твоите си хора и на твоите си избиратели. Трябва на всички. Именно и заради това цялата тази риторика и този речник вражески с, нали, преклено, защото ние знаем много добре, че се стигна до крещендо, особено в последните месеци в политическия изказ. Това не води до нищо добро и избирателите се отказват именно заради това, защото те някакси се чувстват лично засегнати, когато дори да, на техните лидери се говори по този начин, ама значи и на тях. Те го пренасят върху себе си. Също така, защото има идентификация. Да. Доцент Христо, финални думи. Надяваме се, разбира се, да видим до края на кампанията повече позитивизъм, повече решения. Това е призив по-скоро, според мен, да ни такива послания, свързани с решаване на проблеми, с предлагане на някакви решения, винаги са работещи, дори в една такава достатъчно бурна комуникационна среда, където в повечето случаи директните такива атаки срещу опонентите и срещу политическите си, като че ли хващат повече дикиш, но винаги имат място такива послания. Но няма да се да видим и така заедно, деца вика, да изведаме напред на друго ниво комуникацията на политическите сили. Аз и мисля, че има и още нещо. Много хора просто си мислят, че тези избори няма да доведат до решение и от тази гледна точка е някакво губене на пари и на време. Моята лична прогноза е, че няма да има особено голямо разбирателство и ще наблюдаваме още в рамките на тази година още един кръг на есен. Да. Между другото, тази прогноза вече доста често звучи в интервюта с политическите наблюдатели. Ами да, защото, нали, виждаме, при политиците го няма желанието да се случи нещо работещо. Заради това как да стане... Благодаря ви много за този разговор. Ще ви поканим отново и то много скоро в същинската фаза на кампанията, защото все още сме наистина в самото и начало и подозирам, че тогава ще има още върху какво да се фокусираме и какво да обсъждаме. А най-любопитният момент за мен лично, предполагам и за вас, ще бъде след 9 юни, когато видим резултатите и започнем да правим прословутите пък прогнози кой с кого. Тогава е най-интересно. И тогава всъщност ще се наблюдават и политическите партийните нагласи за това. Реклама сега, уважаеми зрители. Продължаваме напред с фокус към този инструмент Hook Targets, за който споменах преди малко и в разговора ни тук, който позволява да проследим наистина кои политически партии ползват данните ни, за да изпращат определено съдържание до нас в социалните мрежи. За всичко това обаче след малко.